С концерт на млади таланти НДСВ представи официално листата си в атомната ни столица Козлодуй. Ние сме един отбор, съставен от най-добрите професионалисти от област Враца, заяви водачът на листата и мажоритарен кандидат Христина Христова. Такъв професионалист и четвъртия в листата икономистът от Козлодуй Красимир Стоянов. Благодаря, че съм включен в този екип и че съм част от най-добрата листа във Врачанския регион, заяви от своя страна Красимир Стоянов. За НДСВ развитието на енергетиката е и остава основен приоритет, заяви пред симпатизантите, събрали се в залата на Дома на енергетика Христина Христова. В предизборната платформа на НДСВ е заложено развитие на нови енергийни мощности за България, в това число и ядрени енергийни мощности. Още повече тук има и учебно заведение, което обучава специалисти по ядрена енергетика. Хората поставиха и този въпрос дали е ефективно това учебно заведение, тази професионална гимназия по ядрена енергетика. Поехме ангажимент да разговаряме с регионалния инспекторат по образованието Враца, да се направи анализ за професионалната реализация на тези хора, които завършват професионалната гимназия по ядрена енергетика, но аз съм убедена, че за в бъдеще с развитието на нови енергийни мощности тези млади хора ще могат да имат по-добра реализация.